muito vacuar. Това е най-якия вентилатор на света. Добре, че той да ме спасява в жегите. Защо е в студио? Порено... Да кажем, че няма поставка. Хипер е стар и... Но работиш. И добре, че работи, иначе не знам, че не правя. Нещо много гадно се случва в прената ми глави, да. Някакво чаткане се усеща, но... Ще сменя с ето тази формула, която е на машинни лагери. И нещата би трябвало да се оправят. Почвам тази предна спирачка, която само мечтай да бъде инсталирана. Ще трябва да почака още. Кърпички, лична карта, 2017. Кучето от седалката ми.